Здравейте всички, аз съм Готки 47 от Върхът ТВ. Днес ви правя това изключително ужасно видео с две гадни черни черти отгоре отдолу, за да ви кажа какво представлява Humble Bundle. Значи, доста време си купувам игри от Humble Bundle. Те са един от най-големите източници на евтини игри, които аз имам. И ми стана интересно, че адски много хора не знаят какво представлява бъндъла. И че могат да си купят реални игри в Steam и Origin в момента, нали? За доста малко пари. И също така видях хора, които се купуват тези бъндали и се опитват да ги пробутат на други българи за цена от 50 лева, при положение, че всички тези игри могат да бъдат закупени в момента за нещо от типа на 8 лева. И малко се доста хиляши да направят това клипче, за да могат повече хора да си купуват ефтини игри и да дават парите за благотворителност. Защото всички пари, които вие дадете за тези бъндали, отиват за благотворителност за ето тези благотворителност. Нали? Human Rights Campaign, бла-бла-бла-бла-бла, American Red Cross, така нататък. Ами повечето са американски, няма помогнат на нищо в България най-вероятно, но все пак, нали, помагате на някой, докато играете игри. Та. Ето тук има един трейлър, който ви обяснява точно какво е бъндъла. Няма да го пускам, може да го пуснете. Надолу има информация, статистики и така нататък. Сега нека да направя само обяснение. Значи, това е в момента Humble Origin Bundle. Вие ще си купите 1, 2, 3, 4, 5, 6 игри за 1 долар. Също го. Значи, ето тези 6 игри в момента струват 1 долар. Това е лев 50. Това е по-малко от един ред. Това е една фанта. Също така ви получавате ключове, които може да активирате в Origin и в Steam за тази игра. Не и тази игра. Значи получавате само за Dead Space 3, няма Steam код, но съжалявам. Ако не знаете какво е Steam, в канала си имам много дълъг клип, който обяснява какво е Steam. Програма, през която може да си купувате игри, само това ще ви кажа. Купувате си играта, може да свалите колкото искате да играете оригиналната игра в сервер и така. Origin е същото нещо, но всъщност е като Steam-а на EA. Ако не знаете коя е Electronic Arts компанията, най-вероятно не играете игри и не трябва да гледате този клип. Та, говоря глупости, но бъндълите се появяват от време на време, продължават към 14 дена, в момента остава ето толкова време преди този бъндъл да свърши, може да бъде закупен от тук, има толкова продадени бъндъли, за да получите Battlefield 3 и Sims 3 плюс стартер пак, трябва да дадете над тази цена, който се струва, защото тези игри общо струват към 300 шивани лева. Също така, както казах, получавате кодове за Origin и Steam, което значи, ако случайно имате приятели, които искат да играят тези игри, нали, имат достатъчно хубави компютри да ги подкарат, не че Dead Space е тежка игра, може ли да си активирате Steam кода, дадете Origin кода на вашия приятел и двамата да играете оригинална игра, която, както казах, може да свалите винаги, когато поискате с акаунта си. Да. Добре, надявам се, че вече знаете за какво става дума. Нали? Самия бъндъл, сега нека да демонстрирам как точно да го купите. Та. Влезте в humblebundle.com, ще сложа линка някъде на екрана и под клипа, и над клипа, и където иде, нали? Надявам се да го намерите. Влезте тук, разглеждате игрите и скажете им: бре, това хубава игра. И, окей, се звърна надолу. Така, тук има разни статистики. Total payments, бая пара, някакви информации, това не ви пука. Първи, сега. Аз искам да купя един бъндъл на къстъм цена. Не искам да дам 100 долара, защото съм беден. Не искам да дам 50 долара, защото съм беден. Не искам да дам и 10 долара, защото не съм много богат човек. Не мога да си позволя тия пари. Затова ще цъкнем тук на къстъм амаунт и ще напишем 1 долар. 1 долар. Сега. Warning. Тук ме предупреждават, че няма да получа Battlefield 3 и SimCity 3 Starter Pack, която най-вероятно никога няма да игра. Освен ако ни добавя 3 долара и 83 цента. Жалко, ама аз няма да дам тия пари, защото вече имам играта. Играта се купих, цъкаха, много съм доволен, стримваха, всички са щастливи. Добре, ще купя ето бъндъл, ето тези игри, за да мога да ги раздам в стрима си. Защото има хора, които нямат дебитни карти, не знаят как се поръчва, не могат да си го позволят дори лев 50, въпреки че имат компютри. Или хора, които просто няма как да я купят самата игра. Окей.
е, нека напишем тая капча. Оф, това ще е ужасно. Е, Томас. Бля. Така, тук можете да нагласите този слайдър, колко пари да отидат за коя благотворителност, ако ви интересува. Ето тук може да видите нали, имейл си. Това е задължително. Въведете имейла си, моля ви се. Там ще бъде изпратен вашия линк. Окей, ако искате да го изпратите някой приятел, може да натиснете това копче, няма никакво значение. Pay with credit card. Всъщност аз ще платя с PayPal. Аз имам активирана карта нали, в PayPal, мога да плащам през PayPal, това не ми е проблем. Но нека само да цъкна това, за да покажа на хората, които имат само кредитна или дебетна карта. Добре, нека се опитам да го обясня. Значи тук въвеждате номера на вашата дебетна карта. Надявам се, че става и дебетни карти, не съм пробвал, ще ви излъжа, няма да се виждам карти. Да кажем, отпред на картата има един, колко е това? 8-16 цифров код. Така, написвате вашия 16 цифров код. Написвате кога картата ви изтича. Да кажем 0-5-48, няма да е, разбира се. 24. И отзад на CVC имате, опс, един малък код отзад на картата, който е 3 цифри. Отзад на картата, например, кода е 874. Така, това не е моята карта. Не запитвайте да... изтеглите 80 стотинки, които имам вътре. Също си имам 5 ля някъде. Скучих купе бъндали. И натискате чекаут. Надявам се, че станем. Сега. Пак казвам, не съм 100% сигурен, че ще стане. Значи моята карта е Visa Electron. Те са приема на всяка ресурса, не съм имал проблеми. Но аз ще го направя с PayPal. Когато цъкна това копче, от картата ми ще изчезнат към лев 50 грубо. И ще се появи един линк, който ще мога да активира. Добре, обаче аз платя се с PayPal. Скъм на PayPal. Чакваме малко. Следно, ако имате PayPal, може да използвате това. Процесинг. Окей. Значи в България съм, но аз имам PayPal акаунт. Така. Сега паролата ми, която се надявам да не объркам. Трябва да спра да си измислям такива тъпи криптирани пароли. Така ще ми вземе лев и 53. Български лея. Окей. Нацъкаме PNL. Калек. И изчакваме малко. PayPal да ни гиби парите от дебитната карта. Процесинг. Профъкинг-цесинг. Изчакваме PayPal и ето готово. Това беше. Това е. Купихме си един бъндъл. Готово. Ако цъкнем тук ще получим един линк. Нали, който ще ни заведе в нашата бъндъл страница, където ще има минута, където ще си избирате кодовете. Надявам се, че имате достатъчно мозък, за да се оправите с това нещо. Там ви пише Click Here for Key. След това взимате ключовете и ги активирате в Steam и си свалите играта. Ако не знаете как да активирате ключове в Steam, аз съм направил клип и за това. Ключовете в Origin се активират по по-различен начин от Steam, но в сайта има, нали, как да кажа, туториалчета. Аз най-вероятно ще направя клип за това. И сваляте игрите, цъкате си и се радвате, че за лев 50 сте получили толкова много игри. Честно казано, аз ще раздам тези игри в стрима си, защото аз към много хора ме гледат и според мен заслужават, нали, да се печелят някоя друга игра. Ако имате към грубо 8 лева, препоръчвам ви да ги дадете. Battlefield 3 е много добра игра, не я бях играл до сега, супер щастлив съм, върви перфектно моят компютър. Мултиплеерът е много забавен, особено ако играете с приятели, които, нали, да сте в един склад и да унищожавате неща. В крайна сметка, Dead Space 1 съм играл преди време, нямам никаква идея какво представлява Burnout Paradise. Mirror's Edge е много приятна игра, Dead Space 3 не съм го играл, Medal of Honor не съм го играл, Crysis 2 не съм играл и не знам дали ще я играя, най-вероятно ще си дам кодовете. А пък SimCity 3 плюс Starter Pack, нямам никаква идея, не игра, така ли, SimCity 3, не SimCity. О май гад, мозъка ми. The Sims 3. Не игра, най-вероятно и не ще раздам или ще използвам, за да ви покажа как се активират кодове в Origin. Да. Благодаря, че гледахте. Надявам се, че съм ви помогнал.
Ако имате някакви въпроси, оставете ги под видеото в сайта, изпратете лично съобщение във Facebook, Steam, където и да е, Twitch. Ще се опитам да отговоря на всички. Ако случайно нямате никакъв начин да си купите бъндала, можете да висите в стрима ми, от време на време и да имате някакъв шанс да спечелите една от тези игри. Раздаваме игри като топли банчки. Не знам, що раздам толкова на игри, но смятам, че се струва да дам лев 50 и да зарадвам колко са това. Бая хора, не мога да смятам. Нека кажем, че са 11 човека. Да, благодаря, че гледахте, това беше всичко от мен и бай-бай.